Здравейте, аз съм Ку. Здравейте, аз съм XD! Ето го нашия знак. Извинете, трябва да локна камерата за малко, така. Върти. Дай газ, бъд. Ето го моето такси, бе, хора! Дъга. Колко сте готини на такси сме! Батерия имаш със сигурност. Сега ще изджаскам някаква кола. Нещо бъде. Сори, ако те удара по главата. Юпи! Аз съм добра. Леле гърба ми. Тежи ли ти? Не. В смисъл умори. Само малко, ама... Иди тук е таксито ми. Не е платен, затова дай до тук. Така, и пак повтарям, аз съм ето го XD. Значи това е, в смисъл, тържел епизод, най-нормален. Замръзваме. Той умник събира стикери на някаква там шампионска лига. Макар че съм фен на футбола, не ги събирам, защото са ми тъпи в момента. Знаеш, какво ми е тъпо за стикери и колекционерството? Като, например, имаш почти всички неща в албума или каквото и там. Трябва само едно нещо, трябва 100 такива пакета да купиш, че да го вземеш. Така, надяваме се батерията да не стигне. И то сериозно се надяваме. Затова, ако изведнъж прекъсне, извинете, защото нямаме много батерия, ако прекъсне, да знаете, това ще ни е края, ако клипчето само се спре. Затова дай да обясниме. Това дайте ли идеи за каскади, защото скоро не съм правил. Затова този петък, който идва, си е най-нормален. Събота учебен ден. Чайте, аз нямам крака си, че ме боли. Петък е най-нормален учебен ден и събота се пада учебен ден. Но... Петъка може да ходим на Гео Милев за каскади. Да. И не, може ще ходиме. Ще видите един хамак, една лука. Само дето не можах този път да намеря мини хълки и Wolfman. Извинете за това препятствие. И само да ви кажа, клипчетата, които ще създаваме и ще правиме, ще са подобие на Смош. Не чак толкова. Не толкова подобни, но има много готини клипчета. Смош, гений си, да каже, и го гледай, защото сега. Но и ние ще монтираме като Смош някои неща. Аз не чакам петък да го качат, а събота гледам дали са го качили, защото те петък го качват през нощта. Смош, само да ти кажа, готини Смош в Салоки е брутално. Това си по тема на Тор. You're awesome. Да, по тема Тор. Много е готино и ние ще създадем нещо подобно на тема Iron Man, сигурно. Като му върнат компютъра. Кога казаха, че ще върнат компа? Когато почна да слушам. Почваш да слушаш от сега, ясно? Сега, извинете, вече трета минута държи, браво, Божидаре! Това е постижение, бе. Да, наистина, в буквалния смисъл. Затова, ако изведнъж спреме, да знаете, пак е край. О, вижте Мерцедес, брат ми! Значи, като почнем да монтираме клиповете, естествено, ще имаме повече интересни гледания. Балбалта! И... Час, 1 minute to main it. Ей, нямам часовник, пък. Ще видим като ти свърши батерията. Фък! Каза фък! Ама е на английски. Има деца, които не знаят английски, като мен. В кавички. На английски, единствено Бождар знае английски. Затова Бождар кажи 2-3 думи на английски да свършва след малко идеята ни за влогче. Говори нещо на английски. Не на български, а на английски. Не мога се сети. Ами, кажи да речем това можем да го думата. Това е английско. Това ето ги хората, които търсихме. Хо-хо. Колко е часа, бе? Аре да видим кой ще се падне. Аре да ги изчакаме кой ще се падне. На вас за кои се падна? Пак ли снимаш? Вярно, кой е този телефон? На Бождар. Ето го Вало, ето го и Влади. Този клип се е качил вчера. Ще се качи. Ще се качи вчера.
Така, ето снимаме да видим кои футболисти. Падна ми се логото на Панини. Дръж. О, браво, той е известен. В Да, кавички. О, Фердинанд. имаш ли го ти? Имам ги всичките. И аз имам... От Man United Виж това е Фердинанд. Може искаш ли 40 са Фердинанд? Имаш ли го Фердинанд? Виж, Пепи. За... Логото на Панини ми западна. Да, ева ти фейла тайм. Браво. Гати якото. И така, само... Виктория, това не знаеш? Купо. Да. Даде му 40 стинки. За дедо Фердинанд. Дай до гикс, бе. Какво са? И Байс? дедо Сколс. Стига са, чечерито е готин, аре. Ето, Чирито е млад. Вики, нали имаш се часовник? продават най-често. Вики, нали имаш часовник? Виктория, час имаш ли часовник? Не в мен. Влади, имаш ли телефон? Да. Я виж колко е часа, ако ти е верен. Окей, имаме 10 минути, само да ви кажа. 3 минути да направим баса, да видим. Ние ще влеземе с Владия там. В изоставено. Аре, Боже, аре да направим баща на изоставката. Атака! Чакайте, аз знам пътя догоре. Стойте, аз знам пътя догоре. Виктория, стойте. Не, тук тъпи. Знам терена, бъдете спокойни. Внимавайте, тук е опасно. Тут ти отповеш, бе. Трети етаж. Да. Аз съм се катерил тук като малък. И да ви демонстрираме на върх Еверест, бе. Да, това много. И окей, Бождар 6 минути и половина. Айде, тук мангалите се клетят. Дали тук Маргарита? 47 хора. Аре. Колко време имам? 8 минути. Покачихме Еверест, имай. Ало, и Еверест! слизам от тебе. От тия стълби, бе, Валентине, бе! Знак. 8 минути! Окей, това ключе ще е максимално по-дълго. Абе, кога ще нямаме втори час? Няма втори час, това е едно цяло. Боже, тия клипчета вчера, къде ги сивахме, ще ги качваме. Само е това сега, където го правиш, ще качваш, ясно? Това днеска ли ще го качиш, а? Да. Окей. По-добре да го качиме в края на в края на годината. Или да го качим на партито. Не, аре да го качим днеска и да кажем. Сега. Аре некоя вечер снимай. Аре некоя или дове. Не, Класата. некоя друга вечер. Да се претресним и да влезем тук по тъмно. Вечер с фенерчета като полицай. Фенерчета, бе! Слушайте, бе, лятото, защото... Без фенерчета. Не. Това е студено. Аре, снова аре да е вътре. Аре, Ако има сняг, вътре. така, значи, 9-та минута. Окей, Аре, дай да... това е третия епизод. Трети, бе. Трети? Това е... Снимал без мене! Еми, първи. Това е епизода без вас. Това е епизода без вас. Засегнах се! Обаче сме ви споменавали, че и вие сте фан. Аз споменах. Братле, гледайте, ще види споменати сте. Вало е извънредно дошъл, затова и той вече е в групата. От джепчията става... Валю. От джепчията става Вало Терминатора. Валю. Чакай малко сега! Термивалю. Термивало! Термивало! Терминатор. Аз сме. Термит. Уху! Гениално! Термитатор. 10-та минута! Добре, виждаме така на врата.
Ако издържи 20 минути Гледал съм. Или е така, или е или час. Гледал съм змия на мъртва котка, не.